Поздрави втора серия за Младен и неговия коч от село Йоханово. И за Колю Крумов с пожелание каладжиите да намалят цените на булките, за да може да си намери най-после жена да си купи. Щупи се. Поздрав за Митко Баболюбеца от Сливен. Що му викат така? Явно много обича баба си. Да продължава да обича баба си. Айде, жив и здрав, бат Митко. Поздрав, специален поздрав за Алекс Праднята от Люлин. С пожелание да се отвори магазин за млечни продукти. Тая дамаджана е специален поздрав за бат Алекс. Да е жив и здрав! Поздрави за Марк Зукърбърг. Какъв е това Марк Зукърбърг, не го знам. От Варна. Марк Зукърбърг от Варна и от Тъмния. С пожелание да е все така черен. Айде, кой е най-тия работи тук? Айде да извика здрав и Марк Зукърбърг. Списъка ми отиде. Поздрав за класната на електротехникума във Варна. Елена Христова. Чакай. И поздрав за Митко Дебелия, пазача на теца Гъмбула и Дидо Зъба. Да не пускат никой да влиза в теца. Хайде! Хайде сега малко поздрави за... Чакай да видим тук. За Пачо Кавалера от Сливенград. За Светлю Чука от Ризбарци. Поздрав за Иван Камбата от Калековец. За Давид Юрдека от Раднево. И двоен поздрав за Мито с фронтирата от село Синапол. Да е жив и здрав с два Балкана. И за Томаш Берлината, автоморгажета от Плевен. На него му подарявам една чаша